Здравейте, приятели на гейминга! Днес сме в град Пловдив, в магазина на ArdisBG, където е изложен един страхотен симулатор и всеки един от вас може да дойде и спробва своите възможности на най-актуалните гейминг рейсинг заглавия. Хайде сме! Тук в магазина на ArdisBG в Пловдив на булевард Княгиня Мария Луиза 35 може да изпробвате един от най-новите и актуални рали симулатори и AVRC. Също така може да изпробвате и възможностите си на рали пилот с този страхотен сетъп, който включва компютър Acer Predator Orion, изключително актуалния G923 на Logitech, който е доказал във времето си своите качества и много удобната седалка PlaySeat Pro ActiFit Evolution. Всички те са тук и ви очакват, за да се забавлявате и да получите консултация за най-добрия гейминг сетъп за вас. За още страхотни гейминг предложения, геймърски лаптопи, компютри, периферия, волани и всичко най-важно за един геймър, заповядайте в магазина на ArdisBG в Пловдив на булевард Княгиня Мария Луиза 35.